Вижте, това е най-голямата люлинска църква. Това е поликлиник. Има училище. Има още. Вижте колко е хубаво. Изпратете DMS. Хора, моля ви, последвайте ме в YouTube. Трябва да се вера. Да се абоната. Не съм влизал никога в църква. Обаче, вижте. Вижте. На децата на Люлин. И седно. Свети Методий. Вижте само за какво става въпрос. Училище. 33. Тут 37. Тук е там 40. Девятьдесят и семь. Седем. Това са хора, които са дарили. Деца училища дарили за църквата. Петдесет и шест. 7-9. 7-9. Нашето училище. Аз сам живея. 7. Моите деца и двамата изучиха се в момента големия отличник. Учи за адвокат. Голям отличник. Дори ходи в проекта Еразъм във Валенсия 14 дена. До 7. Моля ви, последвайте ме. Благодаря. Важно е да се върнете в TikTok.